Започва първата вечер от конкурса за нова българска песен. Мои гълъбе. Една песен на Крими. Музика и текст Кристиян Бояджиев и Михаил Йончев. Аранжимент Кристиян Бояджиев. Изпълнява Михаил Йончев. Мишо, всяко начало е трудно, старта зависи от теб. Ти изглеждаш изненадващо спокоен и учудващо добре. Аз винаги съм знаел, че ти имаш вкус към красивите неща в живота и много ти благодаря за това, което каза, но не можеш да си представиш дори и ти колко добре изглеждам в смокинг. Това е страхотно преживяване за всички. Ами не ми остава нищо друго, освен да ти пожелая отново да се появиш на тази сцена, този път облечен в смокинг. Това е нещо, което е в Божиите ръце и в ръцете на уважаемото жури. А освен това и навсякъде наоколо има надписи No Smoking, така че ми е трудно, защото аз съм човек, който спазва реда, но ти благодаря все пак. На добър час, гълъбе мой! Моя гълъбице, обичам те! Михаил Йончев! Мой голове,